си поговорим за други лъжливи твърдения в етикетите, като например Made in Italy. Made in Italy е нещо, което има много силен световен имидж и говори за качество, говори за традиции, говори за това, че дрехата ти е произведена и е ушита във фабрика, която е семейна, която е с десетки или някой път стотици години история и наистина смяташ, че подкрепяш нещо много качествено и купуваш нещо много качествено. Какво обаче се оказва? Няма нищо италианско в Made В in Made Italy. in Italy, да. Освен ако ви интересува къде е пристигнала пратката ви след като е била изпратена от Китай, да, наистина е в Италия, да, така е. Само за да сложат нов етикет на кашона и да го водят като че е дошло от Италия. Всъщност каква е пък там вратичката? Има една много лоша, един много лош законов пропуск, а именно това, че имаш право да напишеш произведен в Италия, ако част от дейността по завършването на продукта Последна е в Италия. значима операция. Например, преглаждане. Колко е значимо, не знам. Или пък лепене на капси, т.е. на Някакъв детайл. камъни, примерно, отгоре, да, щамповане. Зашиване на едно копче, на Да. един цип, Точно така. един подгъв. Така че всичко това се води Made in Italy. Няма никакво значение, че цялата дреха е произведена в Китай. Изцяло от... Между другото, дори шиенето на ципа и копчето е направено пак от китайци в Италия. Има градове, които са напълно превзети от китайци.